Една малка разходка из склада. Започваме с офиса. Тук е шефа и супервайзъра. Тук направо са вратите, през които излиза готовата продукция. Двата каньона. Возим се на крилета на Toyota. Това е стая М. Това са вратите, в които идват контейнерите. Това е машината, на която ги рапираме, когато не са много читави. Ето това е последното, което ми остана за днес. Празни палета. Една велика китайска стена, по-високо от мене. Това е стая G. G. Влизаме в стая K. Всичко това, което виждате, е стока за нова година, която иде още май месец. Сега сме юни. Всичко е пълно догоре и чака. Даже и там в коридора съм наврял известно количество палета. Всичко е фул. Това отгоре са сакове за подаръци, това отдолу е хартия за опаковане на подаръци. Имаме малко стока за $3, което ще излезе на пазара след 2 месеца 3. Това тук пише No Good, това е всичкото, което не е хубаво и всичкото чака протокол да отиде в кофата. Влизаме в стая С. И тук са палета. Не съм смятал коя стая колко има, но като цяло в склада ми имам около 7000 места, малко повече. Се вижда къде работа. Това е края. Това е стая D. И тук има многогодишна стока, голямо количество. Стока за Хелоуин. Всичко е пълно догоре. Тук на практика са ни останали около 20 места. В дъното хората, които работят, това подготвят малките поръчки, които са за магазините. В един кашон има по няколко различни продукта. Това е по точната линия. Ето големите вентилатори, така се работи.
подавил 4000 палета. Най-добрия. Това е вече тая Б. И тя е доста пълна. Ето имам тук още едно добро постижение, 4 палета едно върху друго. Сгази някой колега и отново се връща на офис, който отсеща. Това е